обичам, ти си ми кръвта. Само чуй го, повтори го, с теб е за първи път, но не просто те обичам, ти си ми света. И на одна басна. Ти си ми кръвта, само чуй го, повтори го, с теб е за първи път, но не просто те обичам, ти си ми света. Чуй го, повтори го, с теб е за първи път, но не просто те обичам, ти си ми кръвта. Само чуй го, повтори го, с теб е за първи път, но не просто те обичам, ти си ми света. Кали с припоради и Веселина слушахме. Добро утро, 8:17, казва се Деси и това е Капучино. Днес е Троянска ден, 25 януари, като погледна към календара се сещам, че не останало никакво време до 14 февруари Свети Валентини, че е хубаво да сте ориентирани вече какви подаръци ще направите на любимия. То според зависи какво предпочита да празнува той, да иначе мога му подарите и буре с вино. Както и да е, Шекспир пита дали може да сравним любимата с летен ден с зоологическата градина в Нью Йорк, пък има друго предложение да сравните любимия с хлебарка. Преди Свети Валентини дния месец зоологическата градина предлага нюйоркчани да платят по $10 за правото да дадат името на любимия си човек или може би на бившия любим на една от неговите мадагаскарски с къщи хлебарки. За $25 влюбените могат да дадат имената си и на двойка хлебарки, тъй като нямало по-добър начин да кажеш за винаги от подаряването на подобна гнусотия. Зоологическата градина предлага весел начин да сте сигурни, че любимият човек знае, че чувствата ви са взаимни. Иначе подаръка върви в комбинация с цветен сертификат, който ще бъде изпратен на имейла на любимия ви със съобщение, че хлебарката е била кръстена в негова чест. Следващите минути продължаваме с поп-фолк хитове от вчера и днес ще слушаме песента на Тони Столаров "Мъртва си за мен". Не ме убива с мили думи на сбогуване. Не ме убивай, не плачи, не целувай ме. Щом поиска да е край, поздрави от мене другия. Тръгвай с него